Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост е господин Йордан Божилов от Софийския форум за сигурност. С него естествено ще говорим за сигурността. Нашата сигурност, националната сигурност, сигурността в Европейския съюз в контекста на войната, която Русия води срещу Украина и глобалната сигурност, т.е. и ролята на НАТО в разговора за сигурността. Това е днешният епизод на Контракоментар. Мой събеседник е Йордан Божилов от Софийския форум за сигурност. Благодаря ви за това, че сме заедно и тази вечер. Благодаря ви за подкрепата. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис, както и всеки един от начините, които съм избрил в описанието към всеки епизод на Контракоментар. А това означава uh, Patreon, PayPal, Revolut, членство в канала. Ако гледате uh, този епизод и всеки друг, без да се абонирали, натиснете бутона subscribe по този начин ще станем повече, тъй като вашата активност казва на YouTube, че има интерес към контракоментар и YouTube ще предложи съдържанието и на хора, които още не са стигнали до контракоментар. Освен това, разбира се, контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на моите приятели от културния център G8. Това е център за независимо европейско художествено кино. Намират се на улица Гласто номер 8 в София, а това е техния вебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, изберете си някой от филмите и заповядайте в техните киносалони, те се намират на улица Глас номер 8 в София. Ето ги. А освен това в момента тече, и тяхната програма Лятно кино. Тоест, може да изгледате някои от филмите, които ви харесват в приятната, прохладна вечерна атмосфера в условията на лятно кино. Нещо, което струва ми сме се позабравили от, сме позабравили от доста време на сам. Така че започваме днешния епизод на Контракоментар с Йордан Божилов от Софийски форум за сигурност. И естествено ще говорим за сигурността. Европейската, глобалната, НАТО, перспективата на България пред НАТО и последните събития около Украина. Ето го и него в студиото на Контракоментар. Здравейте, добре дошъл. Здравейте. Благодаря, че приехте поканата за този разговор. Наистина е изключително сложна, не бих казал, защото тя е такава от години, ситуацията, но ми се струва, че има необходимост от това да направим малко разяснение във връзка с това какво наистина всъщност се случва. И струми са непосредственото събитие, което заслужава интерес, а то в голяма степен отсветява и българските вътрешно-политически напрежения и разговор. Това е предстоящата среща на върха на НАТО в Вашингтон. Там разбрахме, че България ще бъде представлявана от двама души, ко представител имаме. От една страна служебният премьер и служебен външен министр господин Главчев, от друга страна държавният глава господин Радев и двамата ще присъстват там. Това компромис ли е някакъв от наша страна? и има ли логика в подобно развитие? Аз бих казал така. Въпросът има две измерения. Едното от една точка на НАТО, тъй като това е форум на държавните и правителствени глави, най-високия форум на НАТО, където се взимат най-важните решения. И другия аспект е националния. Нека започнем с НАТОвския аспект, тъй като той е като че ли по-ясен. В НАТО всяка една държава има правото на един глас, суверенен глас, това означава, че всяка една държава може да изрази само едно мнение. От тази гледна точка, ние може да имаме само един представител. И на масата на преговорите, която е една кръгла маса обикновено, има за всяка една държава само един стол. Тоест въпросът е кой ще седне там. Но това не е въпрос на НАТО. НАТО да. изпраща покани до правителствените и държавните глави. Това си е стандартна процедура. Но вече е национален Въпрос на национално законодателство, на национални особености, кого ще изпрати да представлява. Отново ще кажа, всяка една държава има равен глас с всички останали. Ако държавата Хикс реши да не подкрепи някакво решение, това решение не става натовско решение. Ето затова е много важно кой отива там и кой ще представлява държавата. Нека сега да отидем към българския контекст, който като че ли е по-нагорещен. А, а, Нашата конституция е ясна. Кой определя позициите на държавата? По какъв Браво начин собрание. тези. А, не е съвсем така. Добре, слушам ви, да. А, има особености. А, а, ние знаем как държавата може да бъде обвързана, кой заявява позиции, как тези позиции се приемат. Как се обвързва държавата? Ето това може би е ключовото. Имаме конституция, която разпределя много ясно правата, задълженията и отговорностите на отделните а, административни органи. В случая конституцията изрично посочва в член 105, че Министерския съвет е органът, който непосредствено управлява външната политика, политиката за отбрана и непосредствено ги ръководи. Това става естествено чрез органите, в случая, когато става въпрос за външна политика, това е Министерство на външните работи. Но акцента е върху Министерския съвет. И до сега, впрочем, никога е нямало съмнение, че именно Министерския съвет одобрява позициите. Сега, в някои случаи, Конституцията казва, че трябва да бъде ангажирано Народното събрание. Договори а, международни. Има, да, няколко члена в Конституцията реферират към това. Президентът е особен случай в, по нашата Конституция. Институцията президент от една страна пряко се избира от народа, има много, те, много голяма политическа тежест, да. но пък от друга страна Конституцията не дава достатъчно като чели правомощия. Тоест, президентските правомощия са а, относително малки. Даже когато ние говорим президентът е върховен главнокомандващ. Нали? Много тежка дума върховен главнокомандващ. Да. И той е такъв и в мирно, и в военно време, но неговите функции като върховен главнокомандващ са доста лимитирани. От закона, от самата конституция и от закона за отбраната горе. Всъщност това е важно да го разясним. Какво означава това? Защото наистина в публичното говорене се чуват всевъзможни интерпретации и една от тях е, че той влиза в своята функция буквално, в първен смисъл върховен главнокомандващ, по време на война. Има тълкователно решение на Конституционния съд, yeah. което казва, че президента е върховен главнокомандващ и в мирно и във военно време. Но отново ще кажа, ние не трябва да гледаме титлата, името на, на това нещо. Ние трябва да гледаме по-скоро съдържанието. И то е сведено до а, назначаване на висшия команден състав, до одобряване на определени планове, а, определене, кои длъжности ще бъдат заевани от висши военни и така нататък и така нататък. Сега, при положение на война има един текст, а, който казва, че президентът формира върховно главно командване. И в това върховно главно командване влизат министър-председателя, министри на отбраната, външни и вътрешни работи, шефове на служби и така нататък. И президента като върховен главнокомандващ издава укази. И тук е изключително важен въпросът и аз искам да го кажа а, пред вас а и към всички хора, които следят предаването. Това е един от най-сериозните проблеми в нашата конституция и в закона за отбраната. Ние имаме върховен главнокомандващ, който формира върховно главно командване, в което влизат всички, почти всички основни държавни органи, но в същото време не се дерогират правомощята на Министерския съвет, на министрите отделните, на службите, на шефовете на служби. И аз твърдя, че ако се стигне до, такава, до такъв случай, да се сформира върховно главно командване, ще се влезе в колизия между това нещо нали? да, да, и Министерството. Да, да, да. да. И кой води бащина дружина. Ето това е. А, аз, 2022 година, а, като бях заместник министър на отбраната, поставих въпроса и ние много работихме за а, да анализираме. Механизмите на взимане на решения в България. Yeah. И то в ключови критични ситуации. Как се э, иска член 5, как се активира член 5, как се сформира върховното главно командване? Кой взима э, решения э, по време на война? Имаме много сериозна yeah, празнота. Ви, внимателно го избегнахте точно тази формировка ли? по време на война, ако нещо се случи, казахте. Това, ако нещо се случи, е. на практика България влезе в състояние на война, защото е нападната от външен враг. Примерно. И тогава, да, примерно, но най-яркият, най най-разбираем пример. Това означава по вашите думи, че ние тогава най-вероятно ще усетим тази пръзнота, този проблем в това, кой наистина, аз си позволих разговор на израз, но буквалният смисъл на това, което казвате кой наистина ще ръководи от браната на България. До голяма, и как ще точно Chain в команда, така. така наречени. Точно така. Има неяснота и е възможно да се създаде колизия. И тази колизия а, може да има юридически, но и директни последици по отношение на ръководенето на отбраната и на страната по време mm -hmm. на война. А, ние за това излязахме с предложение 2022 година да се преосмислят много от текстовете, а, основно в законите. Аз считам, че това не е конституционен проблем, по-скоро е законодателен. Но, но виждаме каква е ситуацията в близост до нас. Ние трябва да, да имаме абсолютна яснота как действаме при критични ситуации. Плюс, задължително трябва да помислим отново за а, приемане на закон за управление при кризи. Ние преди доста години го отменихме този закон и виждаме, че сега също има пръзноти. Да. да не навлизам там, да. там вече са много сложни неща. Интересно е, защото ако останем още малко на тази хипотеза, тя е важна и в никакъв случай не трябва да я изолираме. Тогава, при една ситуация, в която имаме очевидна неяснота кой е върховният, кой издава заповедта и как тя слиза надолу по веригата на управление, така наречения chain команд, command, тази субординация военна, военновременна, тогава въпросът е до какво ще опре? До лоялност към едни или други политически кръгове ли? Вижте, не би трябвало да се стига а, при, тези, при, при такава ситуация само до лоялност. Трябва да имаме много ясна изчистена система, която да казва ясно кой какъв орган е, с какво се занимава, при кои положения, какви решения взима. Ето, това е важно. И понеже а, ние тръгнахме от там, кой ще води бащина, дружина, на срещата, Съвсем на... Разговор, пак да се върнем и на това нещо, контекст, защото да. е, е свързано и с нашия разговор. Няма суборнидация между министър-председателя и президента. Нито единия е началник на другия. От тази гледна точка, кой ще седне на масата и кой ще представлява България, трябва да се реши тук България. в България. И това трябва да бъде, според мен, Министерския съвет. Впрочем, ние имаме дълга практика, много години вече, Министерския съвет първо одобрява позициите, решава как... и какво е към... и след това решава втория въпрос, кой ще ги защитава тези позиции. Mm -hmm. Mm -hmm. И ние имаме практика, или министър председател или президент. Но това е винаги било основно решавано от Министерския съвет. А, това не е ли въпрос на отговорност? Хипотетично, ако на тази сесия се стигне до някакво дихотомно или бинарно решение, да, не, единица нула, обеден съм, че има ситуации, в които Радев и Главчев биха натиснени различния бутон, червения и зеления. Въпросът за отговорността за такова решение чие е в крайна, чия е в крайна, в крайна, в крайна сметка. А, а вижте, ако има а, ние може. Различни хипотези може да разглеждаме, но ако има, примерно, решение на Народното събрание да се устоява да. една позиция и независимо кой я представя. Защото, хайде да, да говорим, че може да. и министър-председателя може да реши в един момент. Има да пример помени... от Австрия, съвсем сега актуален. А... Техният министър гласува против и в момента има и, и правни проблеми. Аз се реферирах към един друг случай. Кой? наскоро гласуването в ООН серия... в в да. за Сребреница, за, за Ден за, за споменание на жертвите. Нали? Изведнъж министър-председателя. Ами ако беше министър-председателя там, а не, а не нашия. Постоянен председател. Защото министър-председателя, както и министър на външните работи и президента, според международно правните документи, имат право да представляват държавата, без да им се изисква пълномощно. Разбирате. Да. Тоест, ние можехме да сме в ситуация съвсем друга. Той има правомощие да вземе такъв решение. Това Точно. ни препраща. Точно. Извинявам се, препраща към идеята на Борисов. А, аз се старая този разговор да го извада извън на злободневната българска интерпретация на кой е добрия, кой е лошия, кой е корумпиран, кой не е корумпиран, имаме или нямаме мафия. Това нас не ни интересува с вас. Говорим за сигурността. И Борисов, като трикратен български премьер и като лидер на в момента победилата партия, предложи Народното събрание да гласува позиция на, по тази тема и бъдещото присъствие на България в, на този съмит на НАТО в Вашингтон. И тази позиция на Народното събрание, а такива действия в миналото е имало, решения управленски са били препращани за политическа подкрепа през парламента. С тази логика бих се съгласил в един широк смисъл на думата. Тогава няма да може нито един от двамата, нито Главчев, нито Радев, премьера и президента, които да се сте да проявят креативност. Разумно решение ли би било това през парламента да мине външната позиция на България по важен въпрос, например, ако се обсъжда взаимоотношенията на НАТО с Украина? Вижте, ние имаме една ясна позиция на парламента, която е вписана в решение на парламента и което решение по силата на Конституцията е задължително за всички държавни органи. Но Народното събрание има собствени правомощия. Пак, ние трябва да се върнем към Конституцията. Конституцията да. казва кой взима решения по въпроси на външната политика. И това е Министерския съвет. И ние имаме устойчива практика в това отношение вече десетилетия. Министерския съвет трябва да вземе тези решения. Не е Народното събрание. В противен случай, ние ще имаме и вземане на правомощи. Сега аз да се върна отново към това кой ще защитава позицията на, на това заседание на, на НАТО. Ние все още не знаем какво ще бъде решението на Министерския съвет, дали президента ще бъде само поканен да бъде част от делегацията или ще му бъде предложено той да представлява България. Значи от една точка на това, впрочем аз погледнах на страницата на Министерския съвет, този въпрос не е изяснен. Кой ще води? И това трябва да бъде нотифицирано през нашата делегация към НАТО. Кой ще води? Тези срокове те никога не са такива преклюзивни. Да, те са инструктивни. Препоръчителни, да. препоръчителни. нека да ги кажем. Тоест няма да изгонат ни... един от двамата, ако няма предварително неговото име на покана. Не, искам да кажа. Няма да ги изгонат. Да. да. Но искам да кажа, че на масата ще стои, грубо казано, името на един от двамата. И това, е И това ще на... бъде решено, тоест .е. това ще се вземе като решение от Министерския съвет, ако. Ще се предложи на, минист, на, на президента. То формулировката ще предлага на, на, на президента. И президента вече, ако се съгласи, нали приеме, той бъде, ще бъде нотифициран като, като глава на българската делегация. Това е тъжестта на решението е на. Външния министър и министър-председател господин Главчев на, и неговия министерски на съвет. на министерския съвет, това е колективен орган. Колективен орган. Добре, да минем нататъка към по темата. Въпреки това, обаче, остава въпроса, ние обсъждаме една хипотеза, не я наричаме с реалните имена и характеристики, но това е хипотезата, при която очевидно за мен поне, не го подлагам на съмнение за себе си. А господин Радев обича да изразява една нестандартна позиция и той сякаш. Няма против да попадне в една категория с а, политици като Орбан и Фицо. А, и в този смисъл, тази негова склонност да говори различно, макар и колкото по-далеч от България и колкото по-близо към двете важни централи НАТО и, нали, на НАТО и на Европейския съюз, толкова по-звучи в синхрон с тези два съюза, съответно Европейския и НАТО, Атлантическия съюз. Но тази негова склонност, говорим на нашия президент, да говори различно, Можем ли да я дадем само на суета или това е опит да наложи собствена политическа физиономия, тъй както в Европа, а и в света се говори и за Орбан, и за Фицо, да се говори и за българския президент като самостоятелен геополитически фактор? Вижте, а, първо трябва да отчетем, президента има доста сходни позиции с правителството, с основните политически партии по ключови въпроси. Вън, извън а, Каквито са, примерно, модернизацията на българската армия, uh -huh. заделяне на 2% поне за въоръжение, повишаване въобще способностите на НАТО на източния фланг. Т.е. тук, като че ли, а, е синхрон. А, различието, което аз виждам, е по отношение на подпомагането на Украина и най-вече предоставяне на оръжие. И тук а, ние виждаме, че имаме едно ясно решение на Народното събрание, което се приема и от Министерския съвет и контрастираща позиция на президента. Сега президента естествено има право на собствена позиция. Но когато се касае за ангажиране на държавата, пак ще се върнем към Конституцията, позицията трябва да бъде такава, каквато е одобрена от Министерския съвет. Даже и президента да отиде да представлява държавата. А, сега, теоретично може да допуснем, а, нали, хипотетично, че президента може да заяви, аз не съм съгласен с Еди кое си решение. А на тази среща, едно от много важните решения ще бъде помощта за Украина. Не. И ние а, вече трябва да видим каква ще бъде позицията на България. А, не може да си позволим България да блокира общо решение. Това ще бъде нонсенс. А, решението се очаква да бъде в направление, че НАТО ще поеме а, координираща роля за а, въоръжаването на, на Украина. И НАТО като такова няма да предоставя оръжие. Това са си въпроси на отделните държави, отделни политики. Но НАТО ще бъде един вид координиращ орган, плюс ще предоставя обучение. И, и това, това се счита за една от най-важните сега политики на НАТО, тъй като чрез подпомагане на Украина се счита, че НАТО подпомага не само. Държавата Украина да се защити, да възстанови собствените си граници, но по този начин се защитават международния мир, международни, международно признатите норми. И по този начин се защитава и сигурността на НАТО. Това е ключова политика. И България считам, че не може, а пък и нашите, нашите вътрешни документи насочват към това, че България трябва да подкрепи именно тази натовска бъдеща политика. Ние с вас обаче говорим на база необходимия минимален багаж. Вие като експерт в сферата на сигурността, аз като човек, който следи и се опитва да анализира и коментира ежедневно тези въпроси. Но темата далеч не обхваща нашето колективно или индивидуално помежду ни знание и разбиране по тези въпроси, а с мисто говорим вече за това, имаме ли първо като политическо общество и после като голямото гражданско общество, имаме ли разбиране за това каква трябва да бъде българската позиция. Това може би е обвързано и с темата за национална, някаква национална визия, да го кажем така. И има ли като общество, в което са и част от което са и политиците, разбиране по тези въпроси, националната стратегия, националната визия за България, а оттам и позицията по тези важни и в национален план, а и в геополитически план Действия и позиции на българския политически естаблишмент, имаме ли го това нещо? Вижте, а, ние документ такъв нямаме, да. консолидиран документ. Да. Но много от нещата, които са като стратегия, като визия за бъдещо развитие, те следват от политики. Политиката, да кажем, за подпомагане на Украина, политиката за приемане на еврото, политиката за Шенген. Това са много неща. А други политики не са толкова ясни, например, а, като политики за подобряване на жизнения стандарт, политики за задържане на младите хора. здраве образование. Здраве образование. Аз трябва да ви кажа, че преди доста години а, участвах в един екип а, на покойния, за съжаление, Стефан Воденичаров, академик Воденичаров, който си постави амбицията да очертае българския национален интерес, българското национално. Да. Българската а това пък статей. е още по абстрактно документ му написахме. Има а, в него участва, в писането участваха известни български а, анализатори, академици, професори а, и хора, с които са наистина с а, авторитет. В крайна сметка документът отиде в Народното събрание и там се разтопи, така да се каже, изчезна. А, дали дали е необходим такъв документ? Въпрос вече на, на, на виждане? За мен е важно ние да имаме няколко ключови документа които да, да, или ключови стратегии, които да са водещи. Единият документ е национална стратегия за сигурност. Кое ние казваме, че е риск за България? Кои са заплахите? Срещу какво да работим? Вие знаете ли, че в нашата стратегия за сигурност, която е одобрена в 2016 година, последния е вариант, ние не сме описали, а, примерно, действията на Русия като заплаха. Имаше един навърнение? Срещу кого да, да работи, а, примерно, нашето разузнаване, контраразузнаване. Къде е риска? Политиците, това е въпрос на политика. Политиците трябва да кажат а, това и това представлява за нас риск. Естествено, тези документи се пишат от много експерти, минават много обсъждания, но в крайна сметка Народното събрание трябва да определи на къде се движи България, кои са и рисковете и срещу кои рискове да работи. Това го нямаме. Ето това е едно от нещата, които задължително. Другото, енергийна стратегия. На къде, на къде вървим ние? С какво ще развиваме? Какви мощности? Няма го този документ. Нали? Има Министерство на енергетиката, е разработила проект, но е проект. Хайде, хайде малко нали, да, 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 да си изясним чисто концептуално тези неща. Какво правим сега, след 5 години, след 20 години? И тогава ще се напаснат където, ви, където казвате вие нали, визия. Съвкупността от няколко такива ключови документи съставлява и визията за държавата. Добре, да речем, че в тази ситуация няма да отиваме към Близки изток, Израел, Газа, войната. Тук при нас в Европа, да речем, че имаме доминиращо съгласие около това, кой е потенциалният риск за мира в Европа, а оттам и за нашата индивидуална сигурност в България. Това нещо трябва да бъде комуникирано. Ако няма такава позиция, ето сега нали, обсъждахме 10 минути, вероятно в нашия разговор, кой ще седне на стола нали, в Вашингтон и чие име ще видим на табелката. Това на президента Радев или на премьера Главчев, на министър-председателя Главчев. Но струва ми се основният проблем е комуникацията за тази външна политика. И ако щете, дори върху такива общо, общо познати механизми и ситуации, не ми, подредба на нещата, от филмите, които виждаме, дори ако щете, важните ведомства имат своите говорители. Белия дом има своя прес-секретар, който дава прес-конференция редовно. Външите министерства имат своите говорители. Нашето няма говорител. А, това, че нямаме човек, който систематично да говори през медиите към обществото, от името на външно министерство за външна политика на България, не допринася ли за разделението в обществото именно по, на, по, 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 по този дамар на нали? на оценката ни за рисковете и а, противодействие на рисковете. Засягате един ключов и много тежък въпрос. А, Комуникацията. Да. И ще ви кажа. А, а, първо, някакси така се случи, че. В, нав, аз си спомням, на времето преди 10, 15, 20 години в Министерството имаше говорители. Да. да. А, и те от време на време изнасяха брифинги, но. А, се изгуби интереса от журналистите към тези брифинги. Още повече навлязоха социалните, мр... социалните медии. Това е един от факторите, но другия фактор е, че журналистите предпочитат министра. Винаги на... На... ръководителя на администрацията да излезе при тях и да говори. Това също го има. Но не е важно кой само кой говори. Ние имаме пиар дирекции или дирекции връзки с обществеността, които са един вид някаква медия, която казва какво е станало обикновено или какво ще стане. Но го няма точно това. Стратегическата комуникация. Това е една система от дейности, която трябва да обоснове политиките. Трябва да представи защо, как ще се реализира, какво ще бъде влиянието, по какъв начин ще се, ще се минат при всички етапи. Това, тази стратегическа комуникация я няма и България е една от малкото страни, в които не е развита. Има предвид от западните държави, от натоските държави. И, и това позволява, когато нямате добра комуникация, стратегическа комуникация, това позволява всякакви фалшиви новини да навлизат, всеки който е против някаква политика да си изкара въжливите тези и, и да завзема а, медийното пространство. Ние пред няколко години работихме с експерти от други държави, обучихме хора в Министерството на отбраната, Министерството на външните работи. Създадоха се даже и някакви структури, но сега гледам, че всичко това е изчезнало. Значи, аз апелирам към министър-председателя, министрите и бъдещите да обърнат много сериозно внимание именно на стратегическите комуникации. Впрочем, Софийския форум за сигурност Една от дейностите му е да подпомага изграждането на такива. Ние работим на ниво политики, не, не толкова на, на ниво отделни проекти. И това, между другото, ако изградим стратегическа комуникация, до голяма степен ще ни подобри борбата с фалшивите новини, дезинформацията, пропагандата. Украина. Украина е креглен камък в повечето западни геополитически разговори. Това е извън съмнение. Фактически всички стъпки са, пред, са направени вече и Украина ще започне формално. Мисля, че във вторник предстои формализиране на това решение за начало на преговорите с Украина и Европейския съюз. Но доколко, доколко, доколко Украина ще бъде акцент в тази среща на върха, която предстои сега в Вашингтон? А, Украина ще бъде един от ключовите въпроси. Един от ключовите въпроси, които ще се обсъждат, и най-вече от това, как да се подпомогне Украина да, да постигне своите цели. И аз не искам да говоря тук да се победи Русия, да се разгроми Русия или така нататък. Но въпросите за мира, въпросите за войната, за войната и мира, те ще бъдат решени от, от Украина. Как, и от Русия, естествено как ще се подходи, ние не знаем. Че това са оценки на, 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 на Украина, ли как ще води война, какви цели, какви да, задачи да, си постави. Но ние трябва да подпомогнем държавата до такава степен, че тя да може да, да се защити пълноценно. И от тази гледна точка вече да а, води бъдещи преговори. Но това нещо е важно не само за Украина. Важно е важно и за нас. Важно е за това в какъв свят искаме да живеем. Дали в свят, в който а, агресията се толерира. Дали в свят, в който международно-правните норми не се зачитат. Аз много пъти съм казал, че това не е нашия интерес. Нашия интерес е именно да се покаже, че принципите, които са градени вече десетилетия, трябва да се спазват. Само по този начин ние може да си гарантираме мира. Сега тук въпросът е, нали, излиза много извън това, за което си говорим. Ние виждаме, че Русия провежда своя политика с всякакви средства, включително и с средствата на войната. Ние имаме ясно разделение вече на полюси. От една страна са западните държави, които считат, че принципите трябва да се същат, от друга страна е Русия. И много важно е, че и трябва да сме внимателни в политиките, защото сега на практика се вижда кой към коя система гравитира. Значи ние като страна, членка на НАТО, на Европейския съюз, с които сме обързали бъдещето си, не може да застанем срещу нали, общи политики, които се формират. Има нюанси, естествено, в страните, и сам казахте Орбан, Фицо, а, но все пак ние трябва да сме в този мейнстрим и естествено да. А, Представяме нашата, нашата така, mm -hmm. позиция, mm -hmm. нашето виждане и да убеждаваме включително и включително и и Фицо, и, и други евроскептици а, в а, това, че подпомагането на Украина е най-добрата защита и подпомагане no, на Европа. Това е интересен въпрос, защото в крайна сметка, ако пак ако се със, съсредоточим върху нашия вътрешно-политически разговор, Струва ми се, точно този избор се подлага на базисно съмнение. Може би не се атакува директно все още, но на базисно съмнение, на съмнение на основата на ценностите се подлага. И всъщност не сме ли малко ние след всички ние събирателно, които обсъждаме двата основни плюса, може би, на това, че сме в Европейския съюз, а именно свободата в основата на човешкия живот, достоинството свободните демократични политически системи от една страна Европейски съюз, от друга страна НАТО като гарант за това, че силата не е фактор в решаване на спорове, когато те съществуват и агресията не е начин за прекоряване на тери... решаване на територи... териториални спорове, например. Това са двете основни базисни разбирания в моята така оценъчна система на така наречените евроатлантически ценности. Нещо, което доста се обесцени само по себе си като понятие напоследък. И сега, ако се върнем, нашият общ разговор на всички, които говорим от тази гледна точка, независимо нали, кой в каква позиция е застанал и заема и говори, не сме ли ние назад, след събитията, не гоним ли сте тези, които подлагат именно този фундамент на съмнение? Дали той ни не е необходим като общество? За съжаление, ние спряхме да говорим за ценности много отдавна. Ние говорим за някакви интереси, Говорим за това какви пари ще дойдат. No. Аз предполагам, не съм изследвал въпроса детайлно, но, но той има много дълбоки корени. И, и те са и в образованието, и в семейството, и в отношенията. Но те са свързани и с политиците и тяхната роля в едно демократично общество. Това е цял конгломерат от Нали, неща, които в крайна сметка водят към изработване и защитаване на ценности. И за съжаление, когато се вижда, че в една демократична държава а, а, демокрацията а, е в опадък, която, която сама по себе си е ценност. Нали, мястото на човек. Дем... Какво е демокрацията? Нали, това не е абстракция. Това е мястото на човека в обществото. Нали, ние може да позволи всеки да изрази своето мнение, айде да се опита някой в Русия да го направи. Нали, да си изрази мнението, което не съвпада с мнението на, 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 на Путин. Там веднага отива полицията и го арестува. Нали, това е свободата на медиите. Това е възможността човек да се развива. Това е способността, свободата да се пътува. Всичко това прави демокрация. Ама ние спряхме да говорим за това. Че това е ценност. От друга страна има и нещо, което а, също много говорим, но сме слабо ефективни. Фалшиви новини и пропаганда. Всичко това, което се излива, ето, Европа била гей Европа, че едва ли не ЛГБТ общностите са завзели и се опитват да, да преобърнат ценностите. Впрочем, това е и на Ратифина Путин. Или фалшиви новини, свързани с това, че Европа решава вместо всяка една държава. Да Тоест, да. .е. те са много. От друга страна Путин и Русия са нали, великите, най-добрия модел. Да, няма никой, не иска да, да отиде там да живее. А, така че а, нали, някои дефицити на нашата демокрация, плюс натрупване на фалшиви новини, плюс до голяма степен и разочарование на, разочарованието на отделни групи хора, може би а, се отразява именно на, на ценностите. Да, за съжаление това е така. Ако пак се върнем към актуалния разговор, предстои смяна на върха, тя също де-факто формално се е случила, де-факто мисля, че предстои крайно решение. Рюта ще смени на поста Йен Столтенберг. Тук България отново струва ми се, аз ще го кажа това дистанцирано като човек, който следи процеса, нали, без да е ангажиран отвътре с него. Но струва ми се, ние като държава пропуснахме възможността да в най-добрия случай да получим нещо за нашата подкрепа, да го кажем така. Премьера Денков тогава отиде в края на мандата на Рюте и изрази неговата подкрепа. От друга страна обаче имаше и друг кандидат малко по-късно или по същото време се появи, господин Йоханис. А, да, ние можехме, например, да акцентираме върху това, че а, държавата на господин Рюте дълги години пречеше на България да влезе в а, Шенген. Ние все още де-факто не сме в Шенген. Най-важната част от Шенген това е транспортните коридори. Ови, ние не сме в Шенген. Това би облегчило в някаква степен и бизнеса тук по тази ос Север-Юг, може би Румъния, България, Гърция също в голяма степен би помогнало. Тоест, ние сякаш не застанахме на ясна твърда държавна позиция. Всъщност, да ви припомним, господин Рюте, че вашата държава и Австрия са тези, които пречат на България и Румъния. Ние не играхме с румънците дори заедно в един отбор по отношение на това. Можехме ли по друг начин да продадем разговорно, съвсем разговорно и жаргонно казано, нашата подкрепа за господин Рюте? по принцип се счита, че не би трябвало въпроси свързани с отбраната да се смесват с въпроси свързани с... Веднага обаче ще допълня примера с Румъния, която каза, че ще блокира представителя на Австрия да, да, в НАТО. Така е. Но аз предполагам, че махането от Нидерландия на ветото за България и Румъния за Шенген до голяма степен е свързана и с нашата, с... Подкрепа. нашата подкрепа за, за Риот. Наистина, ние трябва да положим всички усилия, не само на държавно ниво, но и на ниво инфлуенсъри, неправителствени организации, тинктанкове, mm -hmm. за да убедим Австрия. Аз мисля, че има възможност за това. А, но така или иначе, а, от септември месец ще имаме нов генерален секретар на НАТО. Това вече е решено. Mm -hmm. нали, а, сега, много важна задача ще има Рюте, първо по отношение на изграждане на достатъчен отбранителен капацитет на източния фланг, най-вече. Така че НАТО да има кредибилна, а, ясна а, така, формула на сдържане и много добри защитни способности. Това е първото нещо. Да. А, след това той ще трябва да положи много усилия за сближаване на натовските страни, да бъде единството на НАТО непоколебимо. И в този, в този компонент или в тази, това, тази насока на мисли, ключово ще бъде а, привързването или отстояването на трансатлантическата връзка. Връзката между Съединените щати и европейските партньори, и европейските членове на НАТО. Тази трансатлантическа връзка, която е а, първо много важна за отбранителните способности за НАТО, но след това и за отношенията САЩ-Европейски съюз. До голяма степен това ще зависи от изборите в Съединените щати. Те първо ще видим как, кой ще е президента, каква политика ще се следва. Но така или е, иначе се счита, че Рюта е, има много добри отношения, както и с Байден, така и с Тръмп. Тоест, той може да би ще бъде този мост. Но отново ще кажа, САЩ имат най-голямата военна сила, плюс имат ядрените сили, най-големи в света, заедно с Русия. Така че ролята на Съединените щати в отбраната на Европа е ключова. Точно за тази интеграция между Европейския съюз и НАТО, мисля, че господин Столтенберг имаше водеща роля, така съществена, ако не водеща. Той, може би, беше един от първите, които трасираха така наречения път на така наречения евроатлантизъм. Именно при неговото генерално секретарстване на НАТО беше първото заседание на председателя на Европейския съюз, господин Шао Мишер, Мишел, председател на Европейската комисия, госпожа Фондер Лайен и самият той, нали, като генерален секретар на НАТО. В Европейския съюз, защо е важно това? Защото в Европейския съюз, казахме няколко думи за Австрия, има държави като Австрия, които не членуват в НАТО. Тоест това ниво на кооперация и координация и взаимодействие между ЕС и НАТО вече вкарва съвсем друг политически оттенък и смисъл на това сътрудничество. И сега господин Рюте, като наследник на Столтенберг, който никой не го пускаше да си отиде в крайна сметка, въпреки, че нямаше и много конкуренция сякаш, но не искаха сякаш НАТО да се разделя с него като генерален секретар, той ще може да... Има ли, има ли качествата потенциални да играе точно такава роля, открояваща се, каквато Йен Столтен Толтенберг играеше? А, проблемът е много по-широк. Да. А, а, и той е свързан отново с а, отбраната на Европа. Да. А, и тук а, ние първо казахме, Съединените щати може би ще имат някакви собствени интереси, най-вече насочени към Азия, тъй като Китай е, става основен, основен, така, да, съперник. Сап... Не враг, съперник. райвал, да, да. това беше. Да. А, и за това се поставя въпроса Европа да има достатъчен отбранителен капацитет. Сега, аз честно казвам, се съмнявам, че Европа в кратък строк може да изгради такъв капацитет, за да се защити, например, от сериозен а, военен противник. Независимо кой е той, но имаме предвид основно Русия. А, защото според мен а, Русия си поставя много по-широки задачи над хвърлящи това, което тя прави като война, военна операция в Украина. Украина е само една стъпка към реализиране на по-голями планове. Но а, за Европа е много важно да има собствен отбранителен капацитет. И тук имаме изключително сериозния проблем от една страна, дали Съединените щати и доколко ще се ангажират със сигурността на Европа. От друга страна обаче, имаме няколко държави, които а, забавят или пречат понякога на сътрудничеството между Европа, Европейския съюз и НАТО. Защото ние от години поставяме въпроса Европейския съюз да може да използва някои от военните средства на НАТО, като щабове, например, или разузнавателна информация, или каквото и да е. От една страна това е Турция. Турция е кандидат за член на Европейския съюз, но Европейския съюз има, знаем, особено отношение към членството на, на Турция. От тази гледна точка този въпрос е сложен. Турция блокира а, някои от видовете сътрудничество а, между Европа и, и, и НАТО. От друга страна позицията на Гърция и на Кипър. Също по отношение на, на, на Турция. Тоест. А, Трудно ще бъде на който и да е генерален секретар да преодолее тези а, обективно съществуващи противоречия. А за мен, понеже Турция е изключително важен съюзник и наш а, съсед, за мен е много важно Турция да бъде ангажирана и с европейската отбрана, и с европейската сигурност. Говоря в по-широк мащаб, защото а, превенцията на беженските вълни до голяма степен е свързана с позицията на Турция. Така че ние трябва да търсим тези необходими компромиси. Да. Въпросът за европейската сигурност и отбрана, колективна отбрана, той е важен и очевидно в Европейския съюз вече има разговор по темата, най-малкото през темата за върховния комисар по отбраната на Европейския съюз, тази бъдеща позиция, ако бъде прията и създадена. Австрия, дадох за пример, неутрална държава по конституция, но тя се включи в небесния щит на Европа, нещо, което отново струва ми се, е доминирано от Съединените щати и НАТО. И отново, България в този разговор. Вижте колко интересно се получава. У нас ние все още спорим около професионалните качества на новоизбрания председател на Българския парламент, на Българското народно събрание, но не говорим за това какъв трябва да бъде Българския еврокомисар и кой ресор бихме могли ние да поискаме. Това е дефицит, според мен. Това е дефицит, защото разговорите вече тръгнаха. Да. А, ние трябва да имаме много по-активна позиция сега. Първо да си изясним вътре какво искаме, не да чакаме някой да ни каже, бе, остана за вас е и този ресурс, а искате ли? Естествено, ние ще, даде, ще намерим аргументи да кажем, леле, това е най добрия ресурс. Колко е ресур. важен, да, да, е да. Важен? Винаги аргументи <рък> могат да се намерят. Но ми се струва, че трябва да, да помислим сега за някои ресори. Трудно може да се преборим, включително и за ресора отбрана. Впрочем, Европа по отбрана разбира основно отбранителна индустрия. Там по-скоро ще бъдат големите държави. Франция, Германия, Нидерландия, Италия, Испания, които са сериозни производители. Военни сили. Да. Да, военни сили и производители. М -м -м. Това, е, това е ключово. Но ние имаме интерес а, да поставим нашите искания към този бъдещ комисар. Защото все още а, ние произвеждаме старо уръжие. Ние трябва да искаме подкрепа. Ето, идва при нас Бърние преди известно време. Уж тяхме да произвеждаме в завода ВМЗ 155 мм снаряди, което е изключително важно и, и носи много приходи на държавата. Какво се оказва? Нищо от това не се е реализирало. Не. Защо? Защото някои други държави са ни изпреварили. Има още един въпрос, който някакси съвсем изчезна от дебата. Черно море. Значи, това е най-уязвимия регион за НАТО. Там имаме първо гореща война. След това имаме екологични въпроси. След това имаме много а, техника, която е на дъното на, на морето. И имаме страшно много. Техника на дъното, смисъл, под военни. Кораби, които са унищожени, да, вече подънали да. покрай които... войната, да. Потенциално, <рък> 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 да, аз може руски, би. Руския, Черноморския, Руски флот, флот. <рък> <рък> голяма част, една трета почти. А, но всичко това е, е проблем. Имаме свободно плаващи мини, които а, а, застрашават корабоплаването. Няколко кораба вече са ударени от такива плаващи мини. Какво следва от това? Знаете ли, че застраховките за корабите в Черноморе станаха изключително високи? Удря економиката. А, корабособствениците не пускат нови кораби в Черноморе, а използват основно стари, което също е риск. рисково. Да. Ето ви още едно. Имаме бежанци. Имаме... А, а, огромно разпространение на малки оръжия и леки въоръжения, които са предпочитано средство за терористи, за криминални групи, защото се води война. Войната винаги е източник на, на, на тези средства. Тоест, ние трябва да алармираме, да викаме, да. А плюс Русия има военно превъзходство в Черноморския регион. Нека да не забравяме, пък България, Румъния основно с, с много малки. Не, Русия, доколко Русия има на базата на това, че. Турция е чудоморска държава. Русия има първо подводници, има ракети, които могат да достигнат до всеки един да, град, да пристанище и така. Включително Русия се научи да използва дронове, а, да ремонтира корабите си, а, има много модерни бойни самолети, Тоест всичко това агрегатно да. Разбира. Повишава нейния капацитет. От друга страна, Турция блокира черноморските проливи, тъй като е военно положение. Има две черноморски воюващи държави и натовските средства не могат да влязат в Черноморе. Разбирате ли? Ние имаме дефицит на военни способности. Какво означава това? Ние трябва да алармираме и да настояваме натовските страни, европейските страни, да инвестират повече, да работим заедно с тях, да повишим способностите за противодействие на целият спектър, огромен спектър економически, политически, търговски, военни и всякакви други въпроси. Ние не го правим това. Впрочем, трябва заедно с Румъния да работим. Вижте балтийските страни. Те всичките са обединени около една теза. Много са речено, гласовити. вече НАТОвско море. Много са гласовити и за, и за това привличат повече внимание. Но рисковете са тук и както каза един от говорителите на Парламентарната асамблея на НАТО, аз бях там и го, и го чух със собствените си уши. Черноморския регион се превръща в най-уязвимия за НАТО регион. И какво правим? Нали? Ето, давам. Да, ви това пример. за мен е наистина необяснимо, при условие, че наистина можем да говорим на един език с румънците по тези въпроси. И в голяма степен бихме могли да имаме подкрепата на Гърция. За мен това е проблем, че наистина не търсим този начин на съвместна дипломация. Уви. Добре, още два въпроса и да завършим този разговор. Единият, разбира се, е разрешението на... Доколкото това е факт, тъй като аз трудно се ориентирам в медийните интерпретации а, на Пентагона, разрешението Украина да ползва а, до всяка точка, докъдето достигат натовските оръжия, да ги използва в пълен капацитет, в пълен обсек, Това е... Единият въпрос. Тук какво се случва? Доколко това застрашава наистина? Не застрашава. Доколко това е значима информация за хода на войната? Сега, къде, къде са въпросите? А, първо, НАТО и НАТОските държави, предоставяйки а, помощ, не искат а, войната да а, излезе извън. Да територията на Украина. За това са и тези притеснения. От друга страна, ефективната отбрана изисква а, разрешаване от страна доставчиците да бъдат използвани по най-добрия начин. Къде е въпрос? И, и той мисля, че ясно вече е поставен. Украина може да използва предоставените оръжия за да а, поразява цели, които, руски цели, които могат да застрашат легитимни военни обекти. Легитимни военни обекти. Ето това е ключовото. Сега, много важно е наистина предоставянето на високоточни оръжия, много важно е предоставянето на всякакви системи за а, защита от дронове, ракети и така нататък. Но имайте предвид, че един дрон струва колко? Десетки, даже по-малко хиляди евро. Аз мисля колко е сложен. Една, да. една, ракета, една ракета като Patriot, тя може да бъде а, стотици и милиони. Даже по-скоро и милиони. Е, Тоест, има, даже по нали? тази тема. За това се счита, че а, легитимни цели са, включително установките, от които се изстрелват. Понякога те могат да бъдат и на руска територия. А... Важното, е, важното е на този етап да се покаже на Русия, че НАТО Западните страни и всички партньори на Украина са единни, че подкрепата ще продължи. Той да се покаже, че Русия с военна сила не може да постигне а, целите си, а именно завладяване на чужда територия. От там нататък се приема, че това ще доведе по-скоро до сядане на маста на преговори и търсене на някакво решение. Нали, спирането на помощта се счита, че напротив, ще един вид ще под, подтикне Русия към реализиране на пълните си цели в Украина, именно завладяване на, на по-голямата част и установяване на собствено мариенатно правителство. А не ли именно в отговор на това и последното изявление на Путин ядрените синонимите на всеки производни комбинации с ядрено в изречението са част, често в неговия речник. Той сега заговори за промяна на руската ядрена доктрина по отношение на това, че вече се произвежда или се говори за създаването на а, с малък обсек а, едва ли не преносимо ядрено оръжие. Нали? Аз опостя малко изказа, но идеята сега... му е. Не чу... И сега има. Да, и той, еми, вашия коментар, той добавя още нещо към ядрената си риторика, отговаря на Запада по отношение на разрешението Украина да ползва в пълен обсек западно-натовско и американско оръжие, или какво, или печели пак точки на свой терен. Каква е. Вижте, за него не е важно да печели точки на свой терен. Той контролира, това, той, да загуби, да. той контролира а, изцяло а, пространството в, в Русия. А, и общественото, и медийното политика, армия, структури на, на службите за сигурност. Това според мен а, го оставяме. Но наистина ядрената риторика, това е част от хибридните, от листа на хибридни дейности. Тоест, а, ти се опитваш да, да сплашиш, за да ограничиш. Да. Нали, това е тъй нареченото deterrence, сдържане. Да. Тоест, един от елементите, един от възможностите. Но, вижте, а, ядрените оръжия с, са два вида. Нали, Тактически, които са ядр... пак ядрено оръжие, имат същите действия, нали, поразяващи ефекти, те са няколко вида, а, но са с по-малък заряд и стратегическото оръжие, което са много мощни бомби на а, носители, които могат да достигнат а, всяка точка на земното кълбо. Нали, те, те решават стратегически войната. Е, а, и, са, може би, и тези оръжия поради мощността и поради това, че са натрупани в голями количества, се счита, че ако бъдат използвани, на практика ще доведат до изчезване на човечеството. Да. Тоест, от тази гледна точка, от самия характер на ядрените оръжия ние трябва да изключим използването на стратегически. Защото това винаги ще доведе до а, обратния. Взаимно По-скоро се мисли за тъй наречените тактически. Те могат да бъдат включително и в снаряди. Аз съм виждал 155 мм снаряда и е такъв, с малка ядрена бомба вътре. А, сега, това а, тактическо оръжие, което пак е ядрено, пак ще кажа ядрено оръжие поради характера на действие, да, е доста опасно за Русия да го използва. Първо, както казахме, ядреното оръжие произвежда лъчение. Това е първата така, сила. След това е много силен взрив. И накрая ядрено активно замърсяване. Тоест всичката пепел, която въздух, която се така, докоснала до, до ядрения взрив, тя става радиоактивна. Ама той ядрено-активен облак, който се вдига, нали ние сме го виждали по това гъба така, тя може да отиде към Русия, към руски територии, т.е. да засегне и Русия. От друга страна, чисто във военен аспект, ядреното оръжие по принцип, тактическото е за унищожаване на големи изтрупвания на сили или пък за унищожаване на бункери или за унищожаване на, да кажем, кораби и така нататък. Нали? Големи средства. Ние не, вижд, ние не виждаме такова струпване е, от страна това, на Украина. 2000 .е. на, на, практика, на практика, какво ще, ще, ще удрят с ядрено оръжие Киев а, или Одеса или Харков? Това е на практика немислимо. Те а, ще дискредитират собствената си страна. От друга страна, ако се използва ядрено оръжие вместо а, конвенционално, това веднага ще е сигнал, че руското конвенционално оръжие е неспособно да постигне политическите цели. Тоест, Русия да. ще загуби и от това нещо. И, естествено, ще загуби и, и привърженици в глобален мащаб. Но самото говорене и нали, дрънкане на, на това ядрено оръжие има един ефект в глобален мащаб. И той е свързан с оценката за ролята на, на ядреното оръжие. Аз се боя, и това не, не е само мое притеснение, но и на много анализатори, че много страни ще се опитат да се домогнат до ядрено оръжие. Нещо, което беше немислимо доскоро. Ние имаме много строги режими за контрол да. на ядреното оръжие и на средствата за, за пренос. Това отваря една съвсем това много тема. Това отваря една много... Ali, това в 80-те години а, повечето хора сигурно не си го спомнят, но ядреното надпреварване, търсенето на, на начин да се достигне до ядрено, да се домогне до ядрено оръжие, да. е, може би, новата, новата заплаха. Не дай си Боже, терористи или а, други а, държави, полудържавни, квазидържавни организации да се домогнат да, до това да. нещо. Тоест, това е нещо, за което казвам. И, да... и затова казах, че това отваря една съвсем нова тема за ролята на Русия в тази перспектива рискова а, и близките, да, близките отношения на Путин с режимите съответно в Иран и в Северна Корея но това е тема за друг разговор. На 27-ми предстои събитие в София на вашата организация Софийски форум за сигурност. Какво, какво ще се случи? Какви ще бъдат темите? Отворен ли е? Доколко, нали, ако някой иска да слуша да, онлайн, примерно, ако имате... Това, е, това събитие, за което споменахте, е една дискусия с Матю Бойс, който е старши анализатор в института Хътсън, един от така, републиканските институции в Съединените щати. Той е работил и като помощник държавен секретар а, в предишната администрация на Тръмп. Uh -huh. И той ще представи неговото виждане за, а, или по-скоро американското виждане okay. за европейската сигурност. Тоест, .е. ние ще говорим именно за тези, по всички тези въпроси, по които набързо пробягахме и днес. Това е дискусия, която ще се проведе в Софийския университет на 27 от 17.30 часа на английски язик. Тя е отворена за всеки, който желая да присъства. Присъствено е а, участието. А иначе тази дискусия е част от а, един а, проект, аналитичен между Софийския форум за сигурност и института Хътсън за анализ на рисковете и заплахите в Черно море. За ролята на България, потенциалната и за сътрудничество между България и Съединените щати, именно в преодоляването на тези рискове. Още по-интересна е тази дискусия, отглед на точка на това, че шансовете на републиканеца, доколкото говорим за такъв Тръмп, да се върне в Белия дом, никак не е малка. И този институт, вероятно, ще бъде един от мозъчните тръстове, които ще са близки до Белия дом. А, сега, <сък> много интересен е въпросът за това, каква ще бъде политиката на Тръмп. Аз наскоро учих да. в една дискусия с представители на Heritage Foundation, да, да, да. Които, Също са, които са да. хардлайнерите, консерватори-републиканци и които готвят политиките на едно бъдещо управление на Тръмп. Но, както и колегата от института Хъдсън казва, много различни са вижданията. До голяма степен има неразбиране, включително и за потенциални бъдещи политики на Тръмп. Затова е важно ние да, да имаме представа какво, какво, би, какво би било. Тук има един много непредвидим фактор и това е фактора Тръмп, самия той. Нали, с какво настроение би се включил. Нека да оставим това за възможност за следващ разговор, когато наближи времето, когато дойдат изборите в щатите, Със сигурност пак ще ви поканя именно за това потенциално каква би била политиката при смяна на а, дума кина на обитателя на Белия дом. Дали Байден ще остане или Тръмп ще дойде на негово място. Благодаря много за това участие. Йордан Божилов, Софийски форум за сигурност по темата за НАТО, Европейския съюз и сигурността. Благодаря. Аз ви благодаря. Това беше днешния епизод благодаря. на Контракоментар. Чухте оценката и анализа на моя събеседник тази вечер, господин Йордан Божилов от Софийския форум за сигурност. Искрено се надявам, че тази трезва, високо аналитична и изключително професионална оценка ще стигне до колкото може повече хора. А от друга страна, вие може да помогнете това да се случи, като се абонирате за канала, като споделите видеото, ако ви е харесало съдържанието, служете по един лайк. Колкото по-активни сте, толкова по-добре е това за канала, тъй като това е важно за алгоритмите на YouTube. Вашата активност означава интерес към контракоментар към съдържанието, а от своя страна YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са стигнали до контракоментар. Благодаря ви за подкрепата, супер чат на живо, супер тенкс, Patreon, Revolut, PayPal, членство в канала, всичко го има описано в текста към всеки един епизод на контракоментар. Абонирайте се, направете го, бъдете активни, натиснете към банката, ще получавате известия винаги, когато нещо се случва в канала на Контракоментар. Благодаря и на моите приятели от културния център Г8. В момента тече тяхната лятна програма лятно кино. Може да разгледате, да си изберете някой от филмите и да заповядате в техните уютни киносалони на открито или на закрито. Те също се намират на улица Гладстон номер 8 в София. Приключваме за днес. Ще се видим утре с поредния гости и събеседник в Контракоментар. Утре с господин Лозанов ще се опитаме да направим един концептуален философски поглед, анализ на ситуацията в България. Това беше всичко за днес. Благодаря ви много. Пожелавам всичко най-добро. Лека вечер и късмет.